Ето, че дойде време за една изключително интересна част от нашето предаване. Мисля, че от много... Не знам дали някога сме имали такъв гост, обаче и да сме имали е било много отдавна и аз не си спомням. Но за мен е изключително удоволствие да кажа добро утро на Веселин Долмов, Арсен, който е маг. Не е счетоводител, не е спортист, а е маг. Здравей! Добро утро! Добро утро и от мене. Сега само на тебе ти е удоволствие. На мен ми е по-голямо удоволствие, че тук и сега тук ще ни развих. Аз винаги любопитствам. Седни. Какво има в това? Чакай първо да кажем, почти по реда на нещата. Кажи за неговите постижения. Втора награда... Той е ученик на Астор. Имаха и малки неразбории заедно с него. Говоря така, защото се познаваме с Арсен доста отдавна, приятели сме, бих могъл да кажа, но вече Астор е човек, който се гордее със своя ученик, а именно с него. С Арсен, последната награда, той е дошъл тук с статуетката. Да, ще покажа, ти покажи диплома. А пък сега ще ви покажем и дипломите. Второ място за Арсен на един международен, т.е. 8-ми Балкански конгрес на... който се проведе в Белград на 8 и 9 октомври. Разкажи ни за тази награда. Ти каза, че в една от най-сложните категории ти е присъдена. Да, това се води за висш пилотаж в магичното изкуство, манипулацията, т.е. всичко, което се прави на сцената, се прави единствено с ръце, бързина, сръчност, ловкост и много тренировки преди това и много безсънни нощи. Ти ни разказа накратко каква е била подготовката ти. Оказа се, че другите магове, които са присъствали на този конкурс, се готвят по 4-5 месеца сутрин следобед, а ти? Ами да, аз по принцип имах желание тази година да се готвя също дълго време, но като се замислих, в момента съм в такъв период, където трябва да обърна много внимание на работата около мене, в други сфери, не само фестивала, защото в крайна сметка в фестивала всеки отива да покаже най-доброто и за да не остана разочарован, ако не успея да постигна това, което искам, след толкова много положени усилия, си казах, че ако имам някакъв талант, мога да го направя и за по-кратко време. С какъв номер взема втора награда в Белград? Ами номерът е тематичен. Номерът се състоеше в това как един зъл магьосник излиза на сцената. В мое лице. В мое лице въобще не ми отива. Колко си зъл. Веско, Веселин, весел човек, зъл магьосник. Давай нататък. Да. Значи номера беше зъл магьосник, който се представя с цигари на сцената. От тези цигари в един момент стават на лули, започват да се показват повече лули, накрая една голяма лула. От тази лула излиза един голям огън, може би до тавана тук. Вау! Интересно звучи, аз не съм виждала такъв номер. Да, номерът е интересен, защото когато се гледа вече на живо, е съвсем различно с музиката, с облеклото. Предава се много по-силно въздействие върху публиката. Да. Журито беше впечатлено. Журито, за първи път съм присъствал на такова сериозно жури. От страна на България имаше 2 човека, Астор и Ирко. Вече от Турция, от Гърция, Сърбия, Черна гора, Македония, мисля, че от Босна или откъде имаше, вече не знам. Добре, айде да започваме нещо да правим. Добре, аз исках само да знам дали това е авторски твой номер, с който си се представя. Номера, забравих да кажа. Номера по принцип е на Захари Захариев Хари от Стара Загора. Той ме е учил така известно време, но тъй като не обичам да съм копие, така да го кажа, успях да направя един по-добър оригинал според мен лично. Да внесеш своя почерк. Мой почерк, и също така музиката промених, защото музиката от 70-те никак не върви в днешно време. Но ти каза нещо много интересно в предварителния ни разговор, че след като авторът е направил номера, никой не е успял да го копира. Точно така, никой не е успял да го копира. Това ми го казаха няколко човека, дори от журито казаха, че помнят този номер, много им е харесал. И аз съм единственият човек, който е успял да пробие с този номер до момента, което за мен е много голям успех. Съжалявам, че няма да може да го видим днес в нашето студио, обаче
Няма да е много безопасно, затова пък имаш достатъчно добра подготовка за нещо друго да ни покажеш. Да, разбира се, тук съм приготвил нещо така специално. Винаги ми е било любопитно да надникна. Зайци ли има, гълъби ли? Ами да, аз работя по принцип с гълъби, но в момента спът още 5 гълъба имам Давай вкъщи. по-бързичко да имаме повече време за повече номера. Ами това, което искам да ви покажа нарочно с карти съм избрал, защото хората обикновено като видят карти... Те вързани ли са тия карти, че Не, правиш не са така? Какво да вързани. правиш с тях, че аз не можах да видя? Хората Не са вързани, да? Хората не харесват номера с карти, затова аз ще се постарая днес да ти покажа нещо, Добре. което да ти хареса. Само искам да кажеш стоп, където искаш, няма значение Добре. къде. Стоп. Окей, тук. Искам да видиш картата си, където си казала стоп. Добре. Видя ли? Да. Запомня Ама ли? може би трябва да я покажа на Ти не нашите гледай към зрители. монитора. Окей, няма да Ето гледам на към коя камера? монитора. Ето на тази. Вижда ли се? Вижда Ето, се. да, видяхме. Абе, мога и да ви я кажа, обаче някак си много издайнически ще прозвучи. Ма даже и Ето я така, бе. картата. Така. Добре. Айде, готови сте. Заповядай, може да я сложиш където искаш. Благодаря. Слагай където. Гледай му в ръцете. Между другото, Да. имаш ли часовник? Не. Мисля, че дойде време да ти познае картата. Познаваш ли часа? Колко е, че се явиш? 9:05. Явиш добре. Явиш добре. Виждаш ли нещо странно? Стига, бе! Може ли часовника да Но това показва няма карта? как да се види. Ето за На това, да. часовника му... Дай близък на часовника. Ти наистина ме разби. Сега само трябва да ми кажат на къде да наклоня. Да, вижда се. Ето. Стига, бе! Между другото, вярвайте ми, наистина не сме статисти с Жоро. Това не е предварително оговорено и направено. А този часовник Искам да знам изборите как показва ли? Искаш да кажеш дали мога да го направя пак, може би? Не, изборите дали показва. Примерно, кой ще изборите. печели, да. Ами в момента не Това не съм е го много. нагласил на такъв режим. За сега само карти. С колко време ти отнема да усъвършенстваш един номер? Този, например. Аз да пробвам. Този е малко по-малко от нормалното. По принцип, щях да кажа за фестивалния номер, за мен още не е изгладен добре, защото хората по принцип цял живот правят един номер, да. Цял живот прибавят към него още и още, така, за да стане перфектен. На тебе да ти покажа нещо, виждам, че не издържаш. Давай. Окей, ами кажи някъде стоп и ти където Стоп. искаш. Окей, тук. Тук, да. Добре, можеш да видиш тази карта. Окей. Аз да видя. Видя ли? Видях я. Окей. Нямаме време да Отново показвам. да кажеш стоп, където желаеш. Окей, слагаш ето тук. А сега какво ще ти покажа? Как ще Забеляза ли, че колодата е синя? Да. Ами аз забелязах и ти сигурно забеляза, но в момента от всички сини карти, виждаш ли добре картите? Виждаме ги, да. Няма нищо странно по тях, нали? На пръв поглед. На пръв поглед не. Добре, събираме ги отново картите. Казваме вълшебните думи. Моля те, ако обичаш. Сигурно се. Абракадабра. И виж, имаме една червена карта тук. Да. И сега, кое е твоята? Моля? Ами интересното е, че тази червена карта е единственото в това сино тесте. Да. И това е... Коя ти беше картата? Четворка. Аха. Тройка корона. Не може да Добре, извършиш че я магиосника. Добре, оставаме ето тук все пак имаме и дама. Ще го направя пред дамата, но нека се убедите, че картите са напълно Сини. с сини гърбове. Няма нито една червена карта в тестето. Нали Убеждаваме така? се, да. Добре, направо ето така ще се покажа за по-набързо. Ето така. Искам да си изтеглиш една карта, откъдето желаеш. Ето твой избор. Няма значение откъде, просто ти си вземи една карта. Окей. Видях я. Така, може да я Видя ли я? покажеш и на зрителите. Ето сега. Ето я. Така. Може да я оставиш където искаш. Добре. Окей. Нали знаеш какво се прави? Отново. Вълшебните думи. Моля, ако обичаш. Моля те, ако обичаш, отсети се в червено. И хоп. Тук няма червена карта все още. Ами, аз се притеснях от нея, между другото. И за да не се излагаме в ефир, нали, тъй като за първи път съм гостувам в предаване, ще ти помоля да ми кажеш твоята карта, за да ми улесниш долу-горе. Десятка каро. Десятка? Твоята тройка ли беше? Да. 10 и 3 какво прави?
13 каро за Не! Това е супер. 13 каро. В крайна сметка 13 каро. Моята беше 3, нейната 10. Това е такъв тип комедийна магия. Благодаря ти много. Наистина е много А сега забавно. ще демонстрирам една телепатия. Прави по-големите, че нямаме много време. Имаме не повече от 3 минути. Добре, сега нещо уникално. Наистина ще ти позная всяко нещо, което си намислиш на ума. Дори да нямаме време да се преценим, ти първо да те попитам, вярваш ли, че ще ти позная примерно всяка една карта, от която си помислиш от тестето? Да. Да, окей. Добре, то аз го направих Трябваше вече, да кажа, добре. не ли? Би ли си представила примерно един известен човек или личност, няма значение кой, и да ти го позная? Мислиш, че това е възможно? Не. Не ли каза? Тя каза Не. Добре, само набързо, намисли се една буква от азбуката и ще Да. ти убедя, че аз предварително съм я написал тук. Добре. Кажи я. Да. Да, ето тук имам да, само че на китайски. Не разбираш ли? Той се майтап да. Добре. Ще продължим след предаването. Не, дай сега, имаш още време Окей, за няма един проблем. номер, примерно огън, жупел, нещо, което да стреснем. Като каза огън, между другото тук имам един интересен номер, но ще ми трябва една монета. Имам, колко Аз пари? нямам. 1 лев стига ли? Добре, Айде. стига. Окей, добре. Слагаме монетката ето тук. И идеята е да сгънем тази бележка, ето така, виждаш ли? Да. Тук имам една запалка. Гледате ли внимателно? Да. И монетата изчезна. Обаче, тази запалка е нещо много странно. Дрънка. Стига бе! Можеш ли Ето, с по-големи банкноти да ги правиш тия неща? Да изчезват от някъде и да се появят другаде. Ако имаш добра фантазия, можеш да правиш всичко. Това е манипулация, видиш? Сърбирате охото, тук имаш нещо. Слушай, тук ме сърби джоба, яде. Гледате ли внимателно? Да. Няма да ви помогнем, но няма значение. Окей. Вземай го бързо, ако не е изчезнал. Жоро ме беше изплашил, между другото, че може да изчезнат разни части от облеклото ми. Слава Богу, че ти си благосклонен към мен и това няма да се случи. Няма да изчезнат, ще да излезат на показ. Така да го кажем. Успех можем да ти пожелаем и всичко това, което от тук правиш, да бъде само така в полза на изкуството, защото това е изкуство. Обаче може пак да ни гостуваш и за други номера, защото някакси много така по-хубаво се получава, когато покажем на нашите зрители магията. С удоволствие. Добре, Много честито. благодарим на Арсен. Той беше гост в нашото студио. Между другото, само с една дума, защо Арсен? Арсен, Не е ли прекалено отровно? Това е един илюзионист, по-скоро филмов герой, Арсен Люпен, Крадеца джентълмен, много интересен филм. Има и книга, където той така с сръчни ловки ръце успява да открадне бижутата и скъпоценностите на един кораб на туристите там. Е много интересен филм и аз понеже обичам да се шегувам, така изчезват портфели, пръстени, Не ми гледай по ръцете. различни, както каза и ти, някои облекла. Добре. И така оттам се вдъхнових към това Арсен. Благодарим ти много, вдъхнови и нас. Надявам се така, това настроение да се прехвърли върху нашите зрители. Животът е магия и се надяваме да я запазите по-дълго в себе си. Арсен, ще го видим отново в нашето студио.